Музика и мода се обединяват в така наречения K-pop, корейска субкултура, която в последните години привлича последователи от целия свят. Ако за първи път чувате понятието K-pop, със сигурност сте слушали тази песен, която преди няколко години се превърна в абсолютен световен хит. Опан Gangnam Style. Парчето Gangnam Style на южнокорейския рапър Psy се счита за символично начало на движението извън Азия. А днес вече има десетки азиатски групи, които обединяват хиляди тинейджери по света, като групата BTS. Red Velvet. И групата One Us са сред най-слушаните сред тинейджерите. Именно от K-попа води началото си и така модерни в последните години Bubble Tea. Или азиатски млечен чай с тапиока. Александър и Филип създават първото K-pop заведение у нас. Запознават се покрай танците, които практикуват, а след общо посещение в Южна Корея решават да пренесат част от културата им и у нас. Случайно приятели ми казаха, че има така много интересни песни и ми показаха в интернет, след което аз се запалих, тъй като отпреди това танцувам, тъй като специфичното на K-pop танците и на K-pop музиката, т.е. танца, и те са много екстремни, много емоционални, различни. Основната идея за всичко това. Постоянно сменят стила на обличането и в същото време допринасят и за световната мода и има различни асоциации с дрехите. Така че много точки заимстват от изкуството вътре в K-pop музика. Заведението им, изцяло решено в розово, напомня много на едно от най-известните кафенета от лондонската верига Elan, което се превърна в тотален хит в социалните мрежи със стените си от рози, пред които се снимат хиляди дами. Искахме да е по-сладко, по-привлекателно, така интересно за хората и в същото време по-различно, за да може хората, които минат и веднага да го видят и да искат да се снимат вътре. Или за да открият типичните за Азия десерти. Бингсото е настърган лед, с поставени върху него специално за Корея, сладък червен боб. Те си обичат по-различни вкусове, все пак за тяхната класическа култура трябва да добавят към новите неща и нещо от старото, традиционното. Както и азиатски сладък сандвич, решен в розово, разбира се. Представлява панчишпан, който е домашно приготвен, както видяхте, и ягоди и домашен крем. Нещо като вариант на торта, приготвена в сандвич и с плодове, най-различни плодове. В този случай сме приготвени с ягодки. И розов блат. Да, точно така. Както всичко останало тук, да, май. Да, може да е с темата. Най-харесван си остава Bubble Tea с тапиока перли, които привличат тинейджерите най-много. Обикновеният китайски чай, който завладя Азия, превръщайки се в Pearl Milk Tea, днес вече се пие и яде. Ще ви покажем двата най-известни Bubble Tea в Азия, които са най-опитвани, най-желани. И сега ще ви покажем всъщност първият, от който е Brown Sugar Bubble Tea. Какво са, да кажем? С тапиока, с лед, с мляко, вкусно сладичко и черна меласова захар. Някакво творчество се развихри тук да покажем. Да, винаги рисуваме по едно сръчице за хората. Черните топчета за тапиока оставят впечатлението, че докато пиете, хапвате, защото малките желета подскачат непослушно между зъбите, внасяки ново вкусово измерение. Защо ти не жили толкова много харесват бълти? Просто защото е част от така наречената K-pop култура или защото е нещо съвсем ново и различно? Много от идолите се снимат как пият Bubble Tea, тъй като в Южна Корея е доста топло, около 45 градуса лятото без вятър и това е станало така една нова мода в Азия, да пиеш Bubble Tea в горещото лято.
Ако решите да си приготвите бъбъл ти от дома, в интернет може да намерите десетки рецепти. Оказва се обаче, че тапиоката перли са трудни за намиране у нас. Но пък винаги може да експериментирате, например, с желирани бомбони. Момчета, кога ще отидем да изпием един тапиока с желирани бомбони? И да хапнете розов сладкиш. Само момчетата искам да отидем. Ми, момчетите, ще идете. Ти си... Видях ви са цветовете. Ти какво си облякал от това тъмносино? Що си облякан така? Облякан съм така, защото стилистката те има. Ето виж цвят, виж цвят. На мен пък Гала обеща да ми направи бобов сладолет. Но, между другото, в това мултикултурно време, в което живеем, аз смятам, че е изключително голяма привилегия да има подобен тип заведения, места, които просто да пренасят и култура, и хранителни навици, и традиции от хиляди километри. На мен ни стана много любопитно, аз с удоволствие бих отишла там, тъй като до сега традиционно какви ресторанти имаше? Италиански, гръцки, турски. Ето да, сега... имаше и корейски ресторанти на време в София. И сега има. Намира се до нашата редакция. Много интересен. Аз много обичам да ходя в такива, на такива необичайни места. Не казвам, че всичко страшно много ми харесва, но аз е любопитно. Аз също съм за Криси. Да, но е любопитно. Шугам се за цветовете на момчета, защото типично за тази корейска поп-култура. Те е ярки, изкрящи цветове. Именно. Като твоята коса, да речем, много. Точно така. Да, тук виждаме и в храната, но на мен също ми е много интересно. Интересно да е. И това въобще провокира интерес към културата на съответната страна, към желание да научиш нещо повече, защото всички ние много пътешестваме, много обичаме да пътешестваме, а когато светът дойде при теб, би трябвало да се възползваме от тази възможност. Аз се сещам за един, дето казал на девойката си, айде да те водя на корейски ресторант. Тя казва, какво е това корейски ресторант? Тя казва, ми готвят корейци, сервират корейци. Аз предпочитам агнешко. Еми, не е ходила да, на достатъчно подобни места. Чудесен, просто браво. Ама, стига бе, Иво, бе. Но направо ме експлуатират по най... Не знам какъв начин. Да ви кажа, пак трябва да обявя реклама. Анди, след това си ти. Да, да, да. Аз съм готова. Съм слабка, готина. Браво, браво, браво. Гери, ти са отстрадам. Няма да го чакам. Няма да го чакам. 너는